нощната молитва в София днес е по-различна от обикновено. Като изключим това, че минус 5 градуса не спряха мюсюлманите да се молят навън пред храма, след молитвата събитията в Египет бяха най-обсъжданата тема. Моя родина, мои дъщерите, мои близки приятели и брати, всички, цялата фамилия в Египет, там всички практизират. Помолях и имат мир, всичко да е наред. А ще бъде ли? Дано, надявам. С или без вашия президент настоящ? Без. Вече 10 дни в това заведение, в което се събират предимно араби, Ал Джазира е най-гледаният канал. На предната маса са египтяните, които гледат последните новини от площад Тахрир. Сега в момента дават много от звездите на Египет по медиите. Кои звезди? Филмови? Филмови звезди, музикални звезди, хората, които направиха много за Египет, да подкрепата на народа. На масата отзад мъж, който не говори български, непрекъснато се взира в малкия си лаптоп. Пристигнал е от Йемен преди 4 месеца. Твърди, че Сирия ще е следващата страна, до която ще стигне вълната на гнева. Не се е прибирал в Сирия от 30 години. По неговите думи, защото е осъден на смърт като враг на режима. Според нас цяла Европа трябва да оттегли подкрепата си за този режим. Искаме защита за сирийците. Искаме да имаме право да се изразяваме свободно. Преди десетилетия този човек е искал да се кандидатира за президент. Не му позволили. Сега пуска призив след призив във Фейсбук. В тъмното задимено заведение е време за обяд. След това за чай ще дойде и вечерта. И днес няма да се откъснем от телевизора. Така е всеки ден, вече 10 дни. Много искам да участвам в тези събития, но няма как. За BTV новините с Ведослав Иванов.